ли са от първи учебен ден? Да. Първокласници ли сте или не? Третокласници сме. Имаш ли любим предмет в училище? Математика. А имаш ли много приятели? Да. Как се чувствате днес на този прекрасен ден? Много добре. С голема радост ми дошли да изпратим децата на училище. Пожелаваме ви успешна учебна година.